Вие сте с Централните новини On Air. Аз съм Виолета Манчева. Добър вечер. Добър вечер и от мен Константин Динчев. Започваме с акцентите. Окончателно. Ресторантите отварят на 1 март, а нощните заведения на 1 април. Расте броят на пациентите с коронавирус болници, а ваксините се изчерпват. Вълна от съпричастност за тримата национали по плуване, обвинени в употреба на допинг. Сбъркали ли са младите пловци или са жертва на грешка на системата? Вината не е в тях абсолютно. Шофьори в Люлин с глоби заради това, че са спрели върху тротуар, но с разграфени паркоместа. Подробностите след малко в новините. Как две семейства, завърнали се от Танзания, спасиха детската градина в родопското село Триград. Окончателно. Ресторантите отварят врати на 1 март, а нощните заведения на 1 април. Това стана ясно след среща между ресторантьорите и представители на кабинета. Премиерът изчисли, че до разхлабването на мерките ще има над 350 000 вакцинирани и излекувани от COVID-19. Последните данни обаче показват, че броят на настанените в болници расте, а на места все още липсват ваксини. Подробностите сега от Александра Иванова и Християна Стефанова. Първо към Християна и това как ще заработят заведенията след 1 март. Добър вечер! Добър вечер! Заведенията ще отворят врати след 5 дни, а условията как това да се случи бяха договорени между бранша и властта. Така, ресторантите и местата за хранене извън местата за настаняване ще заработят при следните условия. При запълване на 50% от капацитета до 6 човека на маса, както и с работно време до 23 часа. Подновяват се също така и организираните масови събития, като конгреси, конференции, семинари, сватби и кръщенета. Те ще могат да възобновят работа при 30% капацитет. Добра новина има и за пътуващите. Възобновяват се екскурзиите у нас, като това ще се случи при представяне на отрицателен тест PCR или антигенен, както и сертификат за ваксина. А в приоритетните групи за имунизация попадат и хората от туристическия и развлекателния бранш. Как приеха те мерките? Вижте. Новината за разхлабването на мерките дойде от премиера с указания. Всичко, което сме затворили в частния сектор, трябва при определени условия, 20-30-50%, това трябва да го направите. Двучасовата среща на ресторантьорите и представители на властта завърши с консенсус и решение. Заведенията извън хотелите ще работят с час повече от тези в местата за настаняване. Тези, които прекрачат вечерния час, са заплашени от глоба. Има такива с 24 часа работно време, има такива с 2 часа, има такива с 22 часа. Пак казвам, не е по-лесно да се спре целият сектор, отколкото да се контролира. Бизнесът е дисциплиниран, бизнесът се оборудва включително и с необходимите технически средства за пречистване на въздуха и инвестира много. Общите изисквания на противоепидемичните правила, като носене на маска, постоянна дезинфекция, проветряване на помещенията, това са си общи правила, които се спазват. Тук тема няма. Освен познатите мерки за организираните пътувания у нас, които също се възобновяват, ще се изисква отрицателен тест или ваксина. Също важи и за туристите, които очакваме от ключови за нас международни пазари. За да спасят втория летен сезон под знака на пандемията, от бранша предлагат. Едното от направленията е да се правят групови тестове в държавата, откъдето идват туристите. Другото е да поемат тук хотелите антигенни тестове. И третото направление е ние като хотелиери и ресторантьори да компенсираме гостите с ваучери на стойността на тези тестове. А за безопасност на работещите в сектора, те ще бъдат вакцинирани приоритетно. За да можем преди активния летен сезон да внесем едно спокойствие не само за сектор туризъм, за икономиката и въобще за социалния живот. Със същите мотиви за мярката апелираха и граждани, които започнаха петиция в подкрепа на задължителното вакциниране на служителите в заведенията. Като клиенти, които искат спокойно и необезпокоявано да посещават заведенията за обществено хранене и увеселение, бихме желали да бъдем сигурни, че персоналът, който ни обслужва, не представлява опасност за нас и близките ни. За целта се обединяваме около идеята, че е необходимо въвеждането на специални стикери от РЗИ, поставени на входа на заведението, които показват, че персоналът е вакциниран. Собствениците на заведение одобриха идеята за имунизация, но не и със задължителен характер. Важно е, ако става дума за вакцинация, се вакцинира, както казват и властите, 70% от населението, тъй като в едно заведение, примерно в което работят 20 души, влизат 200-300. Така че ако тези 20 са вакцинирани, а от 200-те никой,
няма да получим нужния ефект. Организираните пътувания зад граница и нощните заведения ще подновят работа от 1 април. Собствениците на заведения изразиха готовност стриктно да спазват мерките, наложени от държавата, мерки, които премиера Борисов определи като едни от най-либералните в Европа. Християна Стефанова за разхлабването на мерките за заведенията. А остават ли проблемите в организацията на масовата вакцинация, ще разберем от Александра Иванова. Здравей, Алекс! Добър вечер. Процесът по масова вакцинация се препъна заради изчерпване на дозите от ваксината срещу COVID-19. Денонощният пункт за вакциниране пред столичната болница Свети Иван Рилски изчерпа ваксините и затвори. От лечебното заведение заявиха, че днес са получили 50 дози от ваксината на Модерна, но пунктът остава затворен, защото те веднага са били разпределени. А в болница Света Ана разполагат с дози само за още 2 дни. На този фон от AstraZeneca съобщиха, че забавя доставката си за Европа. Фармацевтичната компания ще достави и по-малко от половината заявени дози за второто тримесечие на годината, но ето още. 2 дни след като заработи денонощният пункт за вакцинация пред болница Свети Иван Рилски, ваксините свършиха и той затвори. Желаещи за имунизация обаче продължава да има. Няма наличен ваксин. Доста време се чурих, но това, че няма ваксини, малко ме притеснява. Относно това, че аз обичам да пътувам из Европа и специално заради това дойдох. В болница Света Анна също заработи денонощен пункт за вакциниране. Дори в работно време там имаше желаещи да се вакцинират. От лечебното заведение обаче казаха, че разполагат с дози за още 2 дни. А от Българската болнична асоциация посочиха, че ваксините стават дефицит не само в пунктовете за вакцинация, а и в някои болници. Отделни болници са се получили много по-малък брой ваксини, отколкото са били заявени. И аз мисля, че няма да бъде разумно да се обявят зелените коридори, а да няма ваксини или хората да чакат без да има сигурност, че ще бъдат ваксинирани. От една година им обясняваме, че не трябва да се струпват на едно място без причина. Нека поне да ги струпваме, ако има възможност да се вакцинират. Все още не е решен и проблемът с личните лекари. В Ботевград ваксини няма. Пренасочиха се тези ваксини към имунизационните центрове, но не се оцени ресурса, защото масовата имунизация реално трябваше да се осъществи от личните лекари, тъй като са доста повече. Липса има не само на ваксини, а и на лекари. В Ахтопол и целият регион единственият медик се пенсионира преди месец и няма кой да вакцинира желаещите. Затова там заработиха мобилни екипи. В момента желаещи са около 60 човека, не само от Ахтопол, а от територията на близките населени места, Сиреморец, Варвара и Резово. Със съдействието на всички кметове и кметски наместници, хората от крайните южни региони днес бяха извозвани до зеления кабинет за ваксини. Във връзка с множество запитвания от граждани относно сертификат за вакцинация срещу COVID-19, от Здравното министерство припомниха, че такъв се издава само след приложена втора доза от ваксината. Иначе, за последното денонощие у нас са вакцинирани 17 163 души. 1800 са новодиагностицираните с COVID-19 у нас, а починалите са 45. Александра Иванова за вакцинацията в страната. Благодарим ти. Сега към статистика за това какъв процент от хората в страната искат да се вакцинират. 1/5 от пълнолетните българи заявяват категорично намерение да се имунизират срещу COVID-19. Най-много са желаещите на възраст над 40 години, вишистите и жителите на столицата. Това сочат данните от национално проучване на Exacta Research Group, проведено в периода 15-22 февруари сред 1005 души с собствени средства реализирано. Близо 30% посочват, че нямат намерение да се вакцинират. 6% от анкетираните твърдят, че вече имат антитела и това не е нужно, а близо 2% отговарят, че вече са се вакцинирали. Колебания за имунизацията имат 42% от запитаните. Жените и възрастните, най-вече заради здравословни проблеми. Но има и притеснения относно ефективността на ваксините и възможните странични ефекти от тях.
Централните новини on air продължават. Ето и още от акцентите в емисията. Последни работни дни на 44-тия парламент. До кога ще работят депутатите? Скандал с европейски средства. Обвиняват районния кмет на Красно село, че е платила сама на себе си част от парите, предназначени за възрастни хора с коронавирус. Огромна вълна от съпричастност и подкрепа за тримата млади национали по плуване, обвинени в употреба на допинг. За тях застанаха най-големите имена в спорта. Грешка от незнание, саботаж или злоупотреба с доверие. Натанаил Раичков потърси отговорите 24 часа след избухването на допинг скандала. Добър вечер! Добър вечер. Все още яснота за това как забраненият препарат станозолол е попаднал в кръвта на нашите спортисти няма. След като вчера антидопинговият център обяви имената на тримата уличени спортисти, от федерацията заявиха, че нямат нищо общо с приема на препарата. От своя страна обаче спортистите опровергаха това и казаха, че не са взимали абсолютно нищо на своя глава. Търсенето на истината към ден днешен продължава, а лекари и треньори заявиха, че единствено и само те са предписвали медикаменти и витамини. Но всичко по темата вижте сега. Уличените в употреба на допинг пловци категорично отхвърлят обвиненията, че сами са приемали анаболния стероид станозолол и обвиняват за случилото се националният треньор и лекаря на отбора. Това потвърди пред България ОНР 18-годишният великотърновец Здравко Баблаков. Стигнах до извода, че са главният ни треньор Кристиан Минковски и доктора на отбора Любомир Петров. Защото те двамата, съгласувано по някаква програма тяхна, ни гласят витамините, които взимаме всички. За федерацията ще е по-добре да изгонят трима пловци, отколкото да изгори цялата федерация. Пред новините ОНР националният селекционер и лекарят на отбора заявиха за пореден път, че на състезателите са давани единствено витамини. Двамата отрекоха твърденията на уличените в употреба на допинг момчета, че на лагера в Белмекен миналия месец са им давани по 36 хапчета на ден. Не са 36 първо, не са два пъти на ден по 36, а общо 33 за деня. Когато имате таблетка от половин грам, за да направите 8 грама на ден, като препоръчените са 10 и повече, ние сме давали малко по-малко, се получават 16, ние даваме 14 таблетки. Някога в националния отбор имало ли натиск от страна на треньори, на лекари да се взимат определени добавки и съответно пък ако не се прави това да има някакви последствия за състезателите? По времето, по което аз съм бил старши на националния отбор, подобен натиск не е имало. Според някои от най-добрите български пловци обаче практиката подобни добавки да се приемат в прозрачни пластмасови чаши без каквото и да е обозначение е на повече от 10 години. Състезателите знаят ли какво приемат? Да, значи вижте, това е 200% е сигурно. Те са поставени на масата там, където се раздават, всеки може да вземе, да види. Състезатели това не могат да го отрекат. Всеки идва и сам си избира чаша, която да вземе. Не е ставало и въпрос даже, че няма да има съмнение по този въпрос. Не са персонални. Очаква се утре тримата уличени пловци да бъдат изслушани от ръководството на федерацията. Ако вината им бъде доказана, те ще бъдат наказани с лишаване от състезателни права до 4 години. След разразилия се допинг скандал, редица родни величия в българският плувен спорт застанаха за тримата ни спортисти, начело с Екатерина Аврамова, както и с отборниците им от националният отбор Антони Иванов и Йосиф Миладинов. Бе организирана и онлайн петиция, която до момента е събрала близо 1000 подписа, но всичко около вълната за подкрепа за младите ни надежди вижте. Рекордьорката на България в гръбните дисциплини Екатерина Аврамова записа емоционално видео в подкрепа на младите пловци. Тя обясни, че практиката националите да получават от треньора Кристиан Минковски хапчета с неясен произход в чаша е установена още през 2009 година. Така че съм зад вас, подкрепям ви и се надявам да имате силите да преминете през това. Националната състезателка по плуване Диана Петкова също подкрепи своите съотборници с пост във Фейсбук. Не забравяйте, това са нашите момчета. Сега е моментът, в който ще покажем, че наистина сме отбор. Горе главите, с вас сме и ще се борим, дори това да ни струва всичко.
и участничката на три олимпиади Нина Рангелова, която прекрати състезателната си кариера през 2016 година, не остана безразлична към допинг скандала. Тези момчета са посветили живота си на спорта, лишават се от безброй неща, за да прославят името на България. А тези, които би трябвало да им помогнат, ги бутат надолу. И винаги е било така. Подкрепа на младите надежди вече има и петиция. Подписа я и Йосиф Миладинов, считан за талант номер едно сред новата вълна в плуването. Той е убеден, че неговите съотборници не са прибегнали към забранени субстанции сами. Абсолютно е приятно. Нали, неприятно нещо е да ти споделят, че си хвана с допинг и аз бих реагирал на същото не като тях, нали, да си търси правата. Вината не е в тях абсолютно. Пожелавам им, нали, най-вече да не получат някакво голямо наказание, което ще ги накара да спре спуването и най-вече, нали, да се разбере защо се е случило така. А голямата звезда на българското плуване Антони Иванов организира онлайн среща в Инстаграм с тримата млади таланти, обвинени в употребата на забранени вещества. За новините ОНР, Даяна Георгиева. От тук нататък следва изслушване пред дисциплинарната комисия на Българския олимпийски комитет. Вчера стана ясно, че пробите на тримата състезатели са били взети на 4 февруари. Ако те пожелаят след изслушването, биха могли да отворят и Б пробите. Но това е само при тяхно желание. Ако те желаят да го направят, това трябва да се случи до 5 март. Натанаил Раичков за допинг скандала и последвалата вълна от съпричастност. Благодарим ти. Последният работен ден на 44-тото Народно събрание ще бъде на 25 март. Ще има ли обаче редовни заседания по време на предизборната кампания, която започва на 5 март? И как върви подреждането на депутатските листи за следващия парламент? С отговорите сега Виктор Джемсизов. Без дебат народните представители решиха последното редовно заседание ще бъде на 5 март, а в периода от 8 до 24 март редовни заседания няма да има, но депутатите оставиха възможността да има извънредно заседание. По конституция то може да бъде свикано от председателят на парламента Цвета Караянчева по искане на една пета от народните представители или по искане на премиера или президента. В последните дни от мандата на 44-тият парламент Владислав Николов от ГЕРБ обяви, че напуска партията. Причината, той ще води листа в Плевен, но към партията на Цветан Цветанов. А за листи заговори и премиерът Бойко Борисов по време на своята обиколка из страната. Всичко по темата обобщаваме сега. ГЕРБ все още не са обявили листите си с кандидати за депутати за 45-ят парламент. По време на редовните обиколки на премиера из страната обаче се появи и поредното име в подготвените от управляващите списъци. По време на инспекцията на пътя Видин-Ботевград, премиерът разкри, че вижда потенциал в бившата координаторка на партията на Слави Трифонов във Видин, Русица Кирова. Нали за това протестирахте? Да, за това протестирахме, ама искаме да се построи, освен си. Ние го строиме, ама то не става с буички да го нарисуваме. Всъщност минаваме на втори етап. Това, което говорихме на онова кафе прословото, че трябва да се мине на втори етап. Те затова те изгониха тебе, но пък ние сме готови да те сложим водач на нашата листа, така че да контролираш две години от парламента това, което правим. А след телефонен разговор с Борисов стана ясно, че в листите на ГЕРБ има място и за бившият конституционен съдия Георги Марков. Каза, че има нужда да съм в листите на ГЕРБ. Приятел от 25 години в нужда се познава. Затова се съгласих. Искам да помогна на Бойко да стане европейски шампион с 5 поредни победи. Една повече от Меркел и Орбан. Марков остава в политиката, въпреки че само преди месец обяви намерението си да се оттегли. Оттегляне все пак от редиците на ГЕРБ има. Само няколко дни преди старта на предизборната кампания Владислав Николов напусна партията, но не и политиката. Дълго време съм мислял на тази тема. Провел съм няколко разговори с господин Цветанов. Проект, който аз виждам енергия, бъдеще, някаква предвидимост. А защо не виждате бъдеще в ГЕРБ, след като и вие и други депутати също отидоха при Цветан Цветанов, казвате бъдеще? Просто съм преценил, че този проект ми харесва. Имам доверие на господин Цветанов и затова съм го избрал. В Плевен Николов ще бъде водач на листата на Републиканци за България, партията на Цветан Цветанов. А в столицата бившият втори в ГЕРБ изправя срещу Бойко Борисов и Корнелия Нинова бившият волейболен национал Боян Йорданов. И така, до 2 март партиите трябва да обявят своите листи и кои са избраниците, които ще се борят за място в 45-ят парламент. Информация на Виктор Дремсизов.
Още от деня президента Трумен Радев сезира Конституционния съд с искане да се обявят за противоконституционни приетите текстове в закона за допълнение на наказателно-процесуалния кодекс. Става дума за текстовете, с които ще се създаде специален прокурор, който да разследва главния. Това се случва само ден след като законът беше обнародван в Държавен вестник. В своето искане президентът посочва същите аргументи, с които наложи вето на промените на 10 февруари. Сред тях са недостатъчна гаранция за независимост на прокурорите, както и нарушаване на принципа за равенство на всички граждани пред закона. 25 свидетели ще бъдат разпитани по делото за катастрофата с лидера на ДОСТ Лютви Местан, при която загина 6-месечно бебе. Днес окръжния съд в Кърджали даде ход на делото по тежкия инцидент край село Загорско на 14 април 2019. Пред магистратите застанаха бившият депутат и бащата на загиналото дете, обвинени в съпричиняване на смърт по непредпазливост. Първото заседание ще се проведе на 5 и 6 април. В първия ден показания ще дадат 13 души, а на следващия още 12. Обвинителният акт и 13-те тома са продукт на една много тежка измама, извършена от страна на наблюдаващите прокурори в изпълнение на откровенна политическа поръчка. Две кампании направиха с логото «Вие за убийца на дете ли ще гласувате или за нас?». И двамата обвиняеми са предадени на съд за причиняване на смърт по непредпазливост при условията на независимо съпричиняване. Всичките относими факти и обстоятелства към обвинението, което е повдигнато и на двамата подсъдими, са отразени в обстоятелствената част на обвинителния акт. Скандал с европейски средства в столичната община. Обвиняват районния кмет на Красно село, че е платила сама на себе си част от парите, предназначени за възрастни хора с коронавирус. Демократична България вече оттегли доверието си от Русина Станиславова. Има ли нарушение? Виктор Борисов разказва. Район Красно село е получил 365 700 лева по европейския проект за патронажна грижа. От тях малко над 40 000 е възнаграждението за 5-членния управленски екип, където влиза и кметът на района от Демократична България Русина Станиславова. 7600 примерно и 2 лева, нали, с осигуровките включени. За тази крупна сума става въпрос, която е абсолютно по правилата, проектно заложена, административно установена. Това нещо го има във всеки един от изпълнените проекти на всичките 24 района. И дали ръководител е кмет или заместник кмет, това няма никакво значение. Председателят на финансовата комисия в столичната община Георги Георгиев от ГЕРБ не получи този отговор на заседанието в сряда. До казуса се стигна след жалба до Георгиев, в която се казва, че районната администрация на Красно село прибира неправомерно пари от патронажната грижа. Кмета сама е сключила със себе си договор, по силата на който още 4 часа работи допълнително. Т.е. от 9 до 6 часа е кмет, а от 6 до 10 вечерта е ръководител на проект. За мен това е притеснително. Ние живеем със самочувствието, че изпълнихме проекта повече от успешно. Също така хората, които верифицират нашите разходи, те дойдоха на място, за да проверят как се изпълнява този проект. Техният отговор беше, че ние сме се справили отлично. А предложението Станиславова да ръководи проекта дошло, след като колегите й отказали. Също така кмета попита, когато стана дума за този въпрос, своите служители от администрацията. Иска ли някой да управлява този проект? Всички те казаха не, ние разчитаме на вас. Няма друг районен кмет, който сам да се е избрал за ръководител на този проект. Сам да е сключил договор със себе си, да си е контролирал сам изпълнението и да си е платил възнаграждение. Според кмета на Красно село, атаката е на политическа основа. Смятам, че това е чисто политически акт и в тази връзка ви моля да спреме с политическите атаки. Тук става въпрос за социална програма. Госпожа Станиславова няма нито един доклад за патронажна грижа, за топъл обяд и други, който да е спрян от нашата комисия или от Общинския съвет. Къде е тази конфронтация? Столичният кмет Йорданка Фандъкова е разпоредила проверка по случая. Управляващият орган на оперативната програма, която финансира проекта, също започна проверка. Жители на столичния квартал Люлин твърдят, че са били глобени неправомерно от служители на Центъра за градска мобилност. Санкциите им са за паркиране на тротуара, но върху него има разчертани паркоместа. Михайла Карабельова провери случая.
Във вторник сутринта колата на Антон Витов усънва с фиш за неправилно паркиране. Мъжът е спрял на оживения булевард Панчо Владигеров върху част от тротуара, който обаче е с маркировка за паркомясто. Освен него, фиш получават още 8 собственици на коли, паркирали на същото място. Над 20 години е разделен и се паркира по този начин, както го виждате сега. Изведнъж не може. Тук казвам, аз спрял си на тротуара. Къде е тротуар? Ето това е тротуара, тук е за определен за паркинг. Оказва се, че от години тротуарът до кооперативния пазар в Люлин е разделен с бетонни колчета, а върху него ясно се вижда маркировка за паркоместа. Знаци обаче няма. Първо е направено като паркинг, после може да се паркира на така, може да се паркира на онака, всеки път различно казват. Значи да дойде някой да обясни как последно да се паркира тук на този голям пазар. От Центъра за градска мобилност обясниха, че глобите не са в разрез с закона. Въпреки колчетата и маркировката, площа, на която редовно и от години паркират коли, е тротуар. Това, че има разчертано нещо, останало боя или каквото и да било, това не дава право за паркиране. Трябва да бъде указано с табела начина на паркиране. Хората обаче разказват, че се мери с двоен аршин, защото на същия тротуар има законен служебен абонамент за клиенти на близкото казино. Стоеше един служител там от казиното и бяха наредили едни табели. Табели, които стигаха до осевата линия и там не можеше да се спира по никакъв начин. От градска мобилност обясниха, че в началото на годината служебният абонамент е бил прекратен. За районната администрация остава загадка кога и с каква цел са сложени бетонните колчета, както и дали тази площ е тротуар или не. По принцип да, трябва да е тротуар. А на практика? На практика са закупени паркоместа, не знам от коя фирма. Към момента някой откраднал знаците. Сега може би тия, които са глобени. Аз не мога да ви кажа. Не съм делоношно тук. Оказва се, че и законът позволява частно лице да си наеме част от тротуара и да не нарушава правилата за паркиране. Позволява, госпожа. Съжалявам, но това е истината. Потърпевшите са категорични, че няма да заплатят глобите си и са готови да внесат протест на подписка. Няма да плащам. Как ще плащам? Глобата не е въпрос 50 лева. Въпросът е, че да решим проблема. Това не решава проблема. И настояват отговорните институции да решат и да обозначат е или не е разрешено да се паркира на конкретния тротуар. За новините ОНР, Михайла Карабельова. Минивет се причинил замърсяването с манган на питейната вода на село Брестовица. В населеното място от вчера обявено извънредно положение. Отчетеното ниво на отровното вещество във водата е стотици пъти над нормата. Водата в Брестовица от почти година е негодна за пиене. Освен кафявия цвят, оказва се в нея има и манган. Водата, която тече, е кафеникава. Много често няма вода, почти всеки ден няма вода. А когато водата започне да тече, отровното вещество е в пъти над нормата. При нормални стойности под 50 единици, често манганът там надхвърля 1000. Честно казано, се чудим как ще се спасяваме, защото мангана всъщност прониква дори и през кожата и когато се мием с тази вода, ние също се тровим. И оставете ние, най-уязвими са децата и съответно нерождения плод. За децата в детската градина и училището се носи бутилирана вода. Децата изцяло пият минерална вода, готви с минерална вода изцяло, общината ни я доставя. Питейната вода е 1,50 за кубик. Докато се избистри водата, за да може да се ползва поне за пране или за каквито и да е някакви домакински нужди, това нещо всичкото минава през водомерите и се начисляват едни десетки кубици отгоре. Местните настояват цената на водата да се преразгледа, защото не са съгласни да плащат за отрова. Не, жителите на Брестовица не плащат за отрова. Няма законов механизъм, по който да упълномощава управителя на държавно търговско дружество еднолично да взима решение за цената на водата. Това е изцяло и само в правомощията на Комисията за енергийно и водно регулиране. Но от ВИК предлагат решение. Реализиране на дублиращи кладенци в рамките на съществуващата санитарно-охранителна зона. Затова съм поел личен ангажимент до края на месец март да стартира изграждането на такива. От днес дори се пуска процедура, която ще използваме, разбира се, и бедственото положение, обявено от кмета на община Родопи, за да ни даде възможност за съкратена процедура. Докато проектът от идея стане факт, бедственото положение продължава. Хората бедстват от една година. Дори сме закъсняли.
Според ВИК, водното огледало на ВЕЦ-ът замърсител е няколко пъти по-голямо от разрешеното по проект. Административният съд в Бургас отложи делото за плажа в парк Росенец за 21 април. Причината е липсата на експерти, които да извършат назначените от съда две експертизи – геодезическа и техническа. Те трябва да установят дали има плаж пред лятната резиденция на почетният председател на ДПС Ахмед Доган или това е земеделска земя. От Българската академия на науките са съобщили, че не разполагат с геолог. Сега се търси друг от Софийския университет. След протестите през лятото беше започната процедура в Министерството на туризма за нанасяне на плажа в специализираните кадастрални карти. Срещу заповедта, издадена от Агенцията по кадастър в законно установения срок, е подадена жалба от фирмата Straightline. Като мотив е посочен: този плаж не е плаж, а, цитирам, естествено самозалесила се територия, покрита с почва и обрасла с дървета и храсти. На плажа има и незаконна двуетажна постройка. Моите клиенти имат собственост там и тази собственост се засяга. Тя попада вече сградата им в територията на плажа. Всички знаем, че на територията на плажа не може да има сграда и е нормално да възразим. Становището на кадастъра е, че това е ивица плажна. Ние сме го нанесли като съществуващ плаж и заповедта е факт. Задържаха мъж, търгувал с лични документи. В дома на арестувания в Шумен са открити десетки хиляди левове в брой и в криптовалути. От ГДБОП са открили дебитни карти и снимки на български чужди лични документи. До сега, по данни на следствието, задържаният е продал над 230 документа, всеки струващ между 1500 и 2000 лева. Всичко се е осъществявало в интернет пространството, като са използвали Darknet за комуникация между контрагентите, престъпните, които той е имал в случая. И към настоящия момент ние имаме така информация, че той е продал повече от 230 фалшиви документа за самоличност. Повдигнатото му обвинение, това наказание, което се предвижда, е лишаване от свобода до 6 години. Самото обвинение е за приготовление към изготвяне на неистински документи за самоличност. Вие сте с Централните новини on air. До края на емисията ще видите още. Възобновиха разследването за изнасилване срещу френския актьор Жерар Депардьо. Има ли нови доказателства? Статуя на Боян Мага противопостави жителите на Бургас. Каква е символиката на паметника? Земетресение от 4,1 по Рихтер отново разтърси Хърватия. Епицентърът е бил край град Глина в централната част на страната. Трусът се усетил и в Петриня, градът опустошен след мощното земетресение през декември. Бил е само няколко секунди, но е усетен и в столицата Загреб. За щастие няма пострадали. Нанесени са само материални щети. На кадри се вижда как падат керамиди от покривите и се издигат облаци прах. Отново проблем с доставките на ваксината на AstraZeneca. За Европейския съюз ще бъдат изпратени по-малко от половината от договорените количества. А докато имунизацията в Европа набира ход, част от държавите разхлабват мерките. В други обаче рестрикциите остават в сила. Ирландия удължава карантината до 5 април, но отваря частично училищата от понеделник. А в Нидерландия училищата и фризьорските салони отвориха, но спорният вечерен час остава. Вечерният час и препоръката да имаме само един гост продължават. Мерките са сила до 15 март. Вечерният час ще приключи тогава. В Гърция имаше очаквания комендантският час да отпадне от 1 март, но това няма да стане заради увеличаващите се случаи. Чехия обсъжда по-сериозни мерки. Чехия ще трябва да затегне мерките за борба с разпространението на коронавируса, за да се избегне катастрофа в болниците. А поредното забавяне на доставките на ваксината на AstraZeneca поставя под въпрос целта да се имунизират 70% от населението на Европейския съюз. За второто 3 месечие на годината са поръчани 180 милиона дози, а ще бъдат доставени по-малко от 90 милиона. На този фон редица страни вече обмислят да въведат дигитален имунизационен паспорт. Швеция и Дания смятат да го направят до лятото. Това значи човек да може лесно да докаже, че се е вакцинирал. Този вид доказателства могат да се окажат важни в бъдеще, например, за да се облекчат пътуванията зад граница.
И Европейският съюз предвижда да утвърди единен паспорт за вакцинацията срещу коронавирус. В Германия идеята обаче не се ползва с голяма подкрепа, тъй като все още не е доказано, че вакцинираните не са заразни. Докато броят на хората, които са вакцинирани, е толкова по-малък от тези, които чакат вакцинация, държавата не трябва да се отнася по различен начин към двете групи. От началото на епидемията регистрираните случаи са над 112 милиона. Близо 2 милиона и половина от заразените са починали. Възобновено е разследването за изнасилване срещу френски актьор Жерар Депардио. 72-годишният актьор, носител на най-високата награда в страната, ордена на почетния легион, е обвинен от 20-годишна актриса за сексуално посегателство срещу нея в дома му в Париж през 2018-та. Did you know who I am? Първоначално разследването срещу Жерар Депардио беше прекратено през 2019 заради липса на достатъчно доказателства. Сега обаче са се появили нови данни и разследването официално е възобновено. Актрисата, чиято самоличност се пази в тайна, обвинява филмовата звезда, че я е изнасилил и нападнал в своя дом в Париж два пъти през август 2018 година. Защитата отхвърля обвиненията и изрази съжаление, че информацията става публична. Според източници, близки до случая, Жерар Депардио е приятел на семейството на жертвата. Според някои полицейски доклади, по случая Депардио и актрисата са репетирали сцена на театрална пиеса. Според други, нямало нищо професионално в срещата. Жерар Депардио не е единствената френска личност в киното, попаднала във вълната на движението Me Too. Започнало през есента на 2017 година с разкриването на многобройните изнасилвания и сексуални нападения, извършени срещу актриси от американския продуцент Харви Уайнстейн. Френският актьор за първи път скандализира обществеността. След като се оплака от високите данъци във Франция, Депардио получи почетно белгийско гражданство през 2013 година. През същата година президентът на Русия Владимир Путин му даде и руско гражданство. No one wants to be saved. Отново у нас. 4-метрова статуя на Боян Мага от дни буни духовете в Бургас. Оказва се, че за голяма част от бургазли паметникът е с неясна символика. Кой е авторът на скулптурата и каква провокация откриха в нея жителите на морския град, разказва Стиляна Георгиева. 4-метрова статуя до морската гара в Бургас провокира разнопосочни страсти в града на художниците и поетите. Мненията са от пълно отрицание до колебливо одобрение на провокативната скулптура, изобразяваща гол до кръста човек във вериги с вълча глава отзад. Скулптурата от бронз изобразява Боян Мага, според някои историци, син на Симеон Велики и брат на Иван Рилски, проводник на богомилството в България. Неин автор е художникът Георги Андонов. Розен Куист едно време е казал, че съвременното изкуство не може да бъде вече красиво и умиротворяващо. Аз не мисля, че Боян е страшен и грозен. Това, че има хора, които намират негативи, това е тяхен проблем. Ами отзад тая пигмета е глава. На вълк ли е? Може би трябваше просто една конска опашка. Не съм очарован. Просто безкусица. За мен всичко е добро, що ми изкуство. Да. Интересно е. И тук като че ли отива. Според бившия председател на СБХ Бургас Митко Иванов, обаче статуята е поставена без съгласуване с Министерството на културата и без обществено обсъждане. Казва, че на постамента е имало и масонски символи, които сега са заличени. Контури и очертания от него се вижда доста добре, например пергела и прочие. Мисля, че е разпознаваем, познат знак на масонска ложа. Нека да се събират там в някакви стаи с едни синджири, да се снимат, да се публикуват където искат, но да не ни занимават с тяхната символика. Такива символики имало от хилядолетия. Всеки може да си търси каквото си иска. Иво Гадев е пето поколение бургазлия. За него статуята е с неясна символика и мястото им не е подходящо. Не съм чул, примерно, Боян Маг, да кажем, да спасява някой от бури. Може би е спасявал. Но Свети Николай е свързан с Бургас. Къде е неговата статуя? От Общинския съвет Бургас заявиха, че поставянето на паметници, които не са на общинска територия, не подлежи на съгласуване с местната власт. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.
Две семейства с общо 5 деца, завърнали се от Танзания в родното село Триград, спасиха детска градина. Миналата година детското заведение е било пред закриване заради малкия брой деца. Сега малчуганите са 12 и градината в Триград е спасена. Даниел Александров е строител по професия, участвал в изграждането на язовир Цанков камък. След това обаче останал без работа и потърсил препитанието си в далечна Танзания. Устроил се там, създал семейство, родили му се 3 деца, а сега и 4-то е на път. И решил да се върне в България, в родното село Триград. Най-важното нещо е, че искам спокойствие и искам сигурност за децата ми. Да са на сигурно място, да си израснат моето родно село, което много си обичам и така. С завръщането си Даниел и семейството му, както и това на брат му, се оказват спасители на детската градина в селото. Тя била пред закриване. Обсъждахме, разместваха се кадри, нали, как да се продължи, дали да се намалят, нали, позициите някакси само и само да останем да работим, нали, с тенденция евентуално последна година. Но казахме, че ще докараме внос от Танзания, млади деца. Усъдихме го с родителите, те така или иначе имаха план след година-две да се завърнат, но изпревариха нещата и всъщност по този начин ние запълнихме още няколко деца в детската градина, където хем ни стана шарна, хем пък и, нали, и деца остават да живеят при нас. В момента Даниел няма работа, но все пак си остава в Триград. Да се надяваме, че лятото нещата ще се оправят и туризма ще потръгне малко и да вземе да се изкарва нещо. Надеждите на всички са, че още млади хора ще се върнат в Триград, за да има бъдеще селото. Над 240 животни са проходили благодарение на доброволец от Русе, който благотворително изработва инвалидни колички. Димитър Димитров е единственият, който прави подобни проходилки в страната. Основно за кучета и котки, но скоро му поръчали такава и за таралеж. По професия Димитър се занимава с ремонт на автомобили. В свободното си време пък прави пластмасови детайли, а проходилките за животни започва да прави след призив на своя позната в интернет. Алтернативата е за тези животни или да имат някакъв начин за придвижване, или евтаназия, което препоръчват докторите, някой от тях. Надали на някой му харесва това. Второто. Спешно с проходилка се здобива и Рони от Варна, който я ползва вече от почти година. Браво, момче! Ами месец април го намерихме на отпреди на брега на морето, беше хвърлен на скалите. По-скоро лежеше на скалите, беше застрелен в гърба с 2 съчми, бяха проникнали в гръбначният мозък. Постоянно се ползва, бяга с нея, търкали с нея, просто не спира. У нас не се произвеждат проходилки за животни. Такива могат да бъдат поръчени само от чужбина. Изработката и доставката обаче отнема няколко месеца, а цената започва от 200 долара нагоре. Димитър ги изработва за около 2 часа. Търсят го хора от цялата страна, дори от чужбина, както за поръчки, така и да му изпратят части. Дори от Германия ми изпратиха един голям кашон, но от всякъде. И това е много хубаво, че много хора се отзовават. В момента дори нямам нужда от колелета повече. Наскоро Димитър получава неочаквана поръчка да направи проходилка за таралеж. Е, разбира се, че ще се изненадам. Това е рядко жълтенче, което рядко се срещат, примерно, като вид и беше някакво малко предизвикателство да направим нещо. Димитър дори получава и признание от Тайван за добрите дела, които върши. Ще бъдем отново заедно с емисията ни в 21.30. Сега останете с Сашо Рангелов и водещите спортни теми. Хубава вечер!